Аз съм Алекс Гейминг и днес ще играем на една игра, която се нарича Splatoon, която е на Nintendo Wii U. Дано да ви хареса. Така, може би не чувате звук. Да, нещо не се повреди за писаката. Не мога да работя с нея. Нали? Иде. Сега. Ние трябва да който вземе по-голямо пространство. Виждате ли как всичко става с боя? Като всичко стане с боя, в края на играта, той, който терен е с вода, с боя, той печели. Но ние можем да стъпваме на зелено. Ние сме ли лавите, те да бехме зелените. Но не можем да стъпваме на зелените места, защото там ще умрем. Пък също така, ако ни отлучат, губим. Известен брой пъти като ни учат. Имаш няколко вида оръжие, но аз си избрах да играя с едно друго оръжие. С най-простото. За начало. Давай. Ще да разбием. Иде, аз мен съм онлайн. Онлайн е по-готино. Ето, убиха ме. Много са стени. Лак. Това е от записачката, естествено. Давай. Ето видя. Ти можеш да плуваш в боята, като се едно... Така си пълниш резервуара, също така и се придвижваш по-лесно и безопасно. Давай. Ще успяхме. Както видяхте, стъпах на зелено поле и на няколко пъти ме бяха оцелили. И зато и екран става зелен. С боя. Давай. Yes. Сега играта свърши. И ще видите как ще даде една котка и ще покажа. Ето, това е нашата. Ни победиха. Имат 50,9% и 44,7%. Както виждате. Естествено, най-добре спора си. Обаче не загубенията нищо не успяха да направят. Много чакам да спечелим от тази битка. Много пари. Ето вижте какви неща се купуваме. И тук са шопите. Искам да си купя някои неща. Каква е тази пушка? Купуваме. Зареща, ето. Нека се разходим от града.
В момента търси онлайн битка в Ката с Мича. Мразя го този мап. Супер труден е. Но е и готин. Ето вижте, има различни суровежа. Вижте. Тези са много яки и лесно се прави с тях. Обаче аз предпочитам да си правя новото оръжие. Каква работа върши? Това пък няма да загубим. Давай. Боята ми свърши, виж, аз реших да... Такова. О, направо ги мачкам. Давай. Играта свършва след около минута и 49. След около минута и 50 секунди 2 минути. Няма да им сам. Това път вече. Миналия път е чист късмет, че загубихме. Били сме ги много те от този отбор. Аз им се дадох. Дам бедата. Аз смятам след тая игра, като приключи, ще бъде края на епизода, ще чакам за следващия. Че много... Кой знае колко тежко ще бъде той. Да снимаш в HD качество, подобно качество, подобно игра, подобно геймплей. Не чак толкова лесно. Още 3 секунди трябва да ги победим. О, зелените. Както виждате отгоре, тогава те са отпаднали. В момента аз съм аут. Има хиксче. Така. Почти 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Да. Трябва да видим. Този път вече не се провалям. Yes! Бихме! Yeah!